ще ви разкажа за 5 човека, които са оцелели просто по чудо. Няма да губя време, а започваме. Така, първият човек се казва Вайлет Джесъп. Само за информация, тя е работила на 3 кораба, включително Титаник. За информация, Титаник е имал още 2 братя близнаци. Титаник, Британик и Олимпик. Така, първо тя е работила като медицинска сестра на тези кораби. Първо е работила на Британик. Той е потънал. Тя оцеляла. След това работила на Олимпик. Аз, ако бях работил на кораб и той е потънал, не го почне да скача. Но това си нейно решение. И Олимпик потънал и тя пак оцеляла. И най-накрая и на Титаник работила и пак оцеляла, когато той потънал. И така излязъл пряко руса на непотопяемата жена. Добре, сега продължаваме нататък. Вторият човек се казва Весна Вулович. Тя е жена, която работела на кораб, не на самолет, като стюардеса. И един ден от редовен полет от Стокхолм до Белград, точно по средата на пътя в багажното на самолета гръмнала бомба или бил ударен от ракета, не знам, още не е известно. След като гръмнала бомбата, самолетът се взривил и се разделил на 3 части. Весна Вулович тогава оцеляла и била затисната обаче от количката за храна. И това до някъде е спасило живота, защото при падането сякаш това и омекотило удара. И паднало и тя оцеляла и в продължение на 9 дни обикаляла и търсела храна и вода и помощ. Тя е имала малко счупвания и едно гръбначно изкривяване. И най-накрая била намерена от случайни хора в някакво заведение. Така, следващия човек, който ще ви представя, се казва Джулиана Кьопке. Тя е единственият оцелял човек, пътувал на полет 508 на компания Ланса. Самолетът се разпада във въздуха над Перу, след като е ударен от мълния. Джулиана пада от огромна височина, заедно с седалката, за която е закрепена с колан. Падането й е улекотено от растенията в джунглата, а жената се отървава само с счупена ключица. За щастие, в близост до мястото, на което пада, има рекичка, по която жената тръгва и след 9 дни достига до лагер с дървосекачки. Стивън Калахан тръгва на плаване от Канарските острови към Карибите на малка лодчица. Тя обаче потъва в Атлантическия океан, а мъжът остава да се носи по течението на водата цели 76 дни. Все пак Калахан успява да достигне Бахамите и си спасява живота. Следващия човек, за който ще ви кажа, се казва Джон Колтър. Това е американски ловец, който е пленен от индианци през 1808 година. След като го събличат гол, те му нареждат да тича. Колтър веднага разбира, че ще участват в лов на човек. Успява да избяга и дори да убие няколко от индианците. В крайна сметка достига до пристанището на около 300 км разстояние и успява да се спаси от това индианско племе. Следващия човек, за който ще ми разкажа, се казва Ернест Шаклтън. Когато Ернест Шаклтън плутува към Антарктика, корабът му засяда в ледовете и остава там 22 месеца. Първата година екипажът живее вътре в малкия кораб, но след като ледът унищожава плавателния съд, хората се преместват върху ледената повърхност. Ернест в крайна сметка взима решението да плава 1 милион километра и 1 милион километра, с спасителна лодка и да стигне до южната Джорджия, където открива хора, които спасяват и екипажа му и него. Хора, това беше видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала и прасвайте палец нагоре. Също така, след малко, т.е. след няколко дни, ще кача втора част на това видео, в която ще представя още 5 човека. Така че не забравяйте.